приятели, ще играем на The Владислава, една от най-яките игри на Roblox. Но за новите, които попадат на този канал, добре дошли, абонирайте се за канала. И като се абонирайте, вижте видеото, което е виждам с мистер Черри и казвам за канала. Там ще кажем всичко за канала. Нека започваме с The Владислава. Сега в това видео ще играм The Владислава. Дано ви хареса, както виждате вече. Кое искате? Аз ще натисна тази. Много е яка. Да, и нея ще бъдем. Много обичам Roblox и понеже казах, че в това видео ще правим гейминг. Понеже ще правим гейминг. Понеже казах, че ще правим гейминг. Ето, гейминг. Обещах ви? Да, обещах ви. Само аз останах жив. Ще умрат всички. Китки. Странно име. Орхо. Еднакви. Там някакъв бейкон. Обичам този бургер. Ще я застрелям. Застрелях на куколината. Хорам сладоледа много як. Гледайте сега. Като го ближате много пъти, ще видите доста яко нещо. Ще ви кажа едно нещо. Не го правете в игра. Ако го ближите много пъти сладоледа, ще ви замръзне мозъка и ще умрете. Ето това съм аз. Ако се чудите, кой от всички. Сега ще ви махна. Ето това съм аз. Дано ви хареса скина ми. Цъкайте лайка, за да правим още видеа в Roblox. Или няма да правим. И се абонирайте. Това ще го все пак ще правим. Сега трябва малко шеги. Не съм си добавил пета. Вече имам 100 победи. Ето тази е много яка. Сега ще умрем. Ще умрете, ако го ближите много. Това съм аз. Приличам на Глес. В миналото видео се видяхме с мистер Джейли. Той ви каза неща. И аз ви казах неща. В това видео и ние ще правим гейми и ревюта, но не знам кога. Раничко ни е за ревюта. Нека почнем с най-лекото. Гейминга. Това би помогнало за хората, които играят Roblox. Първото ви видео беше гейминг. За съжаление умрях. Сега ще ми замръзна мозъка. Ето, умрях. Дано ви харесва видеото ми. Моля ви, праскайте. Праскайте видеята. Винаги праскайте. Палецът го. Вижте, това е лице на много странно. Винаги праскайте лайка. Или край с видеята ми. Трябва колкото се може по-рано да отидем нагоре.
ще се получи 100%. Ето това съм аз. Здравейте! Аз се казвам Зайо Бацко в Робо. Ако искате да станете приятели с мен, напишете ми в коментара как се казвате. И ми изпратете покана. Аз ще ви я приема. 6 секунди още. 3, 2, 1. Само 3. Боксите. Това е класика. Забравих да си добавя Пета. Здрасти, Пет. Ето го, Пета. Ето го. Умряхме, за съжаление. О, хора, видяхте ли как ми повече главата? Да будеш, това е доста яка игра за мен. За вас дали е? Дали е, не знам. О, нов апдейт! Преди не беше такова. Има нов апдейт. Още 4 победи. Вау! За съжаление, вече почна нивото. Колко време искате да бъде видеото? Колко време по-скоро искате да се поприча в водата? Аз мисля да има и 1 час. Хайде да се случи. Лавата вече идва. Ако умра някъде, край. Или ако падна, защото ето, край с мене. И дано ви харесва видеото. Моля ви, моля ви, моля ви. Чакайте палеца нагоре. Моля ви. Или всеки път аз ще умирам в The Forest Lava. Напълни се догоре с лава. Не догоре, а направо до космоса. Никой не оживя. Всички умряха. Така пишеше. Дано ви харесва видеото. Подаръче. Да видя трейлсите. Искам да видя трейлсите. Аз имам един за мост. Лесна работа. Ако не е лесна работа. Умрях. Не видях къде е входа. Те се качиха вече. Много обичам Roblox. Май доста пъти казах Roblox. Май да. Напишете в коментарите колко пъти казах думата Roblox. Това е предизвикателство. Аз не че ги броя, ама човека, който е преброил най-малко, той няма да е печелившия. Който е преброил най-много, той ще печели. Но искам да ги броите, а не да си пишете някакви числа. Защото всеки ще напише така безкрай. Техланд. Много яко място. Ач парк.
това да не е Брокхевен, че да има една зяхка. Може да е. Отиваме натам. Айде да се качваме. Изкатерихме се доста на височко. Да не оживеем. Лавата се надига. Още 9 секунди и лавата ще спре. 4, 3, 2, 1. Честита нова година. Ето го моето име. Ще ви покажа една тайна. Като изкарате бургера изяда на това. Превърнаха ме в невидим. Вау! Вече съм някаква шапка. Ето, вече съм си нормален. Умряхме, за съжаление. Но не обичате Roblox. Обичайте го, обичайте го, обичайте го. Една от легендарните му игри е Брокхевен. Много я обичам тази игра. Добре, но заложете на колко години съм в коментарите. Шегувам се, не го правете. Но напишете от коя година играе Roblox. Добре, спрете на видеото на пауза и напишете в коментарите. Добре, ще ви отговоря. Ако сте написали една година, правилно. Ако не сте, айде, чао. Тоест, не че ще ви блокирам да гледате тези видеа, а нищо. Просто сте изгубили. Тази карта е интересна. Добре, вече стигнахме до тавана, но как да се качим на него? Не, защо паднах през тавана? Гадост, поне имам 101 победи. Хайде, прасето. Къде е прасето? Ето го. Едно Роналдо. Само Меси. Това е нупче, като мене. Ще му махна. Здравей, нупче. Ето там ще се отида. Тази игра ще ви играем две игри. Едната е да води слава. Още един рунд и си излизаме от тази игра. Шегувам се, само нея ще играем.
На нови скефи видеото. Много обичам Roblox. Имаме шапка на Roblox. Този анимейшън много ме кефи с мегането. Happy Home. Що за карта е това? Избирам нея. Много ви хареса видеото. Не че много нагоре виждам, че се стигна. Бело, много странно име. Това беше всичко. И как това е всичко? Не е всичко. Hero, Кан 9. Ще умра. Довиждане, Roblox. Умирам. Затова ли има някой, който ще го преживее? Нека видим. Да, ще има. След този рунд спирам видеото. Добре, довиждане. Това беше всичко с Зайо Бацко. Довиждане, гледайте епизодите.